Как според вас можем да преборим езика на омразата в интернет? Заедно и като не забравяме, че хората в интернет са също хора, независимо, че са анонимни зад една стена, която ние забравяме, че съществува. Бихте ли искали да кажете някое позитивно послание на нашите зрители? Позитивното послание е нещо напълно нормално според мен за всички. Всички сме заедно хора, съществуваме на тази земя, за да бъдем заедно и да правим нещата по-добри.